стартираме с петото място, където ще видим момиченце с един невероятен номер. Явно за това дете всички врати са отворени пред него или зад него. Следва четвъртото място, където виждаме колко бърза е бързата помощ в чужбина. Оле, мале, на ръба бяха да го загубят, ама добре, че лекарката хукна след него, за да му окаже първа помощ. Третата позиция се заема от цял отряд юнаци, изпълняващи опасна за живота мисия. Сега, бе. Абе, тоя полицай май не разбра, че не са му вързали телекия, а врата желязна. Сребърният медал отива при едно младо момиче, на което и предстои най-високия скок в живота. Ето това е един от начините живота да те изтрене на младини и да те сложи на място. А сега е време да яхнем вълната с първото място и един истински любител на силните морски усещания. Ау, явно гладът за морски пясък и сини вълни е толкова голям, че няма търпение да ги вкуси.